Учениците дойдоха при Исус и казаха: «Кой е по-голям в небесното царство?» А той повика едно детенце, постави го посред тях и рече: «Истина ви казвам, ако се не обърнете като дечица, никак няма да влезете в небесното царство. И тъй, който смири себе си като това детенце, той е по-голям в небесното царство.» И Светото Евангелие на Матея. Децата от неделното училище към Русенската митрополия от близо година редовно посещават и участват в неделната литургия в храм Свети Николай Чудотворец в Русе и вече са част от християнската общност. Те все още като деца по-скоро се и забавляват, особено ако не са в църквата в самото неделно училище, но въпреки всичко със сигурност знае повече от връстниците си, които само по празници влизат в църква. Тук децата идват в храма и това, което учат, това, което живеят, общението, става едно цяло. Самата дума църква означава събрание, самата дума литургия означава общо дело. Тоест е по този начин, както всички ние се приобщаваме. И още нещо. Чрез литургията най-добре се разбира християнството. Винаги съм казвал, когато една литургия се служи правилно, да се служи на съвременен разбран български език, с добра артикулация на свещеника, молитвите да се четат на глас и певците да пеят също така на български. Един човек дори за пръв път да влезе в храма, стига да е внимателен и съсредоточен. Още от първата литургия то може да разбере цялото християнство. По същия начин, както когато гледаме една пиеса в театъра, не ни е необходимо да ходим 3, 4, 10 или 100 пъти да я гледаме, за да я разберем. Когато гледаме един филм също, когато четем един роман също. Така че в църквата не е по-различно. Когато е направено едно нещо смислено, то бива разбираемо. И това е критерия дали е смислено тогава, когато е разбираемо. Като дете, което е израснало в църквата покрай баба си, реших, че ще запиша и него. Да научи малко по-различни добродетели всъщност и да разбере, че не всичко е материално. Със сигурност расте малко по-различно от връстниците си, които не са влизали в църква. Категорично. Не, че той понякога не е агресивен, по-скоро в защита, не, че е нападателен, но като цяло той е и до човек. Или си такъв, или не си. Но със сигурност ще научат нещо, което ще им е в полза и за напред. А и човек трябва да знае, че има някой по-над него. В интерес на истината не знаеше как се кръстим, какво правим на влизане и на излизане в църква. Искаше да пали свещички. Да речем, в момента е малко по-запознат и знае смисъла на всичко това. Знае, когато запали свещичка, че я наричаме за даден човек, дали е за здраве или за покой. Като цяло, опитаха се да научат символите в църквата. Знае вече някои икони, кой светец е изобразен на тях. Най-вече
както казах, вярата в Бога. Християнството не е теория, не е нещо отвлечено. То е свързано с живия живот, с нашия личен живот. Когато го откъснем, както всяко друго откъснато нещо, което ние не го живеем, то не е наше. И това в много голяма степен важи за християнството, да живеем така, че да бъдем християни. Още повече, неделното училище е за деца, които желаят те самите и техните семейства. Съвсем случайно преди около 3 години, докато е бил в училище, неговата класна е споделила, че ще има неделно училище. Той прояви интерес, след което още първата година беше организиран лагер на Бачковския манастир и след това негово посещение изключително много се запали по тази кауза и неизменно от 3 години следва неделното училище и почти редовно посещава църквата. И аз и още две момчета от моя клас, които са ми много добри приятели, които сега идват и те на неделно училище. С тях отидохме тримата на лагер за първи път и бяхме тримата в една стая и беше много забавно. Там ходиш на литургия, можеш да играеш, например, на игри. И на някои хора, които не вярват в Христос, им е странно. Ама хора, които вярват, не им е странно. За тях е нормално. Всяка неделя или събота влизам в алтара и аз помагам на отеца, който е вътре. И така помагам за осъществяването на литургията. И в други църкви, например, бяхме ходили два пъти на екскурзия и помагах два пъти в алтара на църквата с дякон, с владика и с още два малци. Разбирам. Това, за което се прави, например, как се гласи кадилница, къде трябва да застана след като носи свеща или иконата, какво трябва да направя. За първия път, като учиш, не го знаеш, само че там отецът ти помага човека и ние сме по двама човека и ти ни помага да го правим. Аз в алтара влизам сигурно за 20 пъти, като вляза с тия неща, вече ги знам как се правят. Съвсем честно, съвсем отскоро започнах и аз покрай него да посещавам църквата, което считам, че преди това е било моя грешка, че не съм го правил, но сега все пак можем да се научим от децата си какво да правим и така смятам, че това е едно духовно удовлетворение, смиреност. Човек започва да осъзнава нещата, т.е. да се радва на това, което има. Здраве, щастие, късмет, защото виждаме, че има хора, които имат много по-сериозни проблеми и ние не осъзнаваме те с какво се борят. Ще гледам да го науча точно това. Да са добри, смирени, да се радва на това, което има. Други деца и техните родители са избрали други пътеки за първите си стъпки към християнската вяра. Часовете по религия в училище. Защо Бог е бил справедлив? 38. Защото Той обича много хората и какво иска Бог от нас, от всички нас? Да сме добри. И да даряваме? Любов. Точно така. Ние даряваме любов и получаваме любов. Нашите часове по религия носят послание децата ни да бъдат много отговорни и да имаме ценностна система към всички останали около нас. Смятам, че с тези часове по религия успяваме да се вдигнем с едно стъпало малко по-нагоре. Нашия духовен водач е отец Симеон. Точно така и много често посещаваме този храм. За класа по религия в основно училище братя Миладинови, храмът Успение Богородично е мястото, където са винаги добре дошли. И
ето деца, днес влязохме в този храм отново, за да се запознаем отново с иконите. Свети Йоан Пророк, Свети Марко, Свети Лука и Свети Матей. Както разбрахме, днес ще говорим за Богоявление, защото на този ден се явява триединството Бог Син, Бог Отец и Светия Дух. Хората разбират за това чудо и всички носят добрината, вярата и любовта. За Светото Крещение ще ви разкаже и отец Симеон. А сега да се поклоним и пред иконите. Учебниците по религия, както учебниците по всички други предмети. По география можеш да учиш за най-прекрасните страни, съвсем други, когато отидеш и ги видиш, когато се запознаеш. Също така историята. Едно е да учиш на страниците на учебника, друго да посетиш един музей, да видиш автентични артефакти, дето се казва да пипнеш. Археологически разкопки. Така. Същото е с религията, дори бих казал в още по-голяма степен, защото нашата вяра ни учи на начин на живот. Ако не е това, тя била откъсната и ефектът е обратен. Да говориш красиви приказки, а пък начинът на живот да е противоположен на това, това е по-блъскащо от всичко друго. Така че учебниците са прекрасни, те са много важни. Аз се спомням по себе си, като бях студент в Духовната академия, сега Богословски факултет. Беше ми много интересно, но разбирах една много малка част, особено практическата част. Мислех, че няма да ги науча никога тези неща. Толкова сложни и трудни ми изглеждах. Когато станах свещеник, когато влязох в църквата реално, видях, че нещата не са толкова сложни и всичко си има смисъл. Когато разбираш смисъл на едно нещо, то е приятно и лесно. В името на Отца и Син, Святия Дух, амин. Айде. Се помаза Божият раб името. Мачезар за телесно здраве, за душевно спасение в името на Отца и Сина и Святия Дух, че жив и здрав да си моето момче. Айде. Обучението в училище в часовете по религия е нещо прекрасно, което се случи така наскоро в нашата действителност. Има вече, знаете, учебници от 1 до 12 клас, прекрасни учебници, написани от специалисти. И това е нещо много хубаво, но основното, което трябва да се случи, освен тези часове, децата от съвсем мънички трябва да бъдат въведени в храма, и то от техните родители, защото родителя винаги е модел за поведение. Защото в противен случай имаме познанието по отношение на някои факти, на неща, които са написани в свещеното писание, в свещеното предание, дори учим ги в часовете, но сме извън литургичния живот на църквата. А извън литургичния живот на църквата няма християнство. И това е нещо, което трябва да се осъзнае много добре от всички, които сме в този процес, от преподавателите в училище, от свещениците, които сме в храма, от родителите, които желаят техните деца да бъдат истински християни. Като духовен наставник на класа по религия в училище братя Миладинови, отец Симеон не скъпи времето си за общуване с децата в храма. Тук, където те идват с открити сърца. Часовете по религия в училище по свободен избор със сигурност са една от пътеките за образоване в религиозната култура. Неделното училище със своите практики също. Сдружение Теосис към Русенската митрополия все повече разширява кръга на общността от деца и техните родители, които заедно вървят по пътя към вярата.
Неделното ни училище съществува от 2016 година с благословението на Русенски митрополит Наум. Първо реновирахме едно помещение, провеждахме там занятията си, след което придобихме самочувствие. Децата ни подсказаха, че имат нагласата и сме готови. И от една година сме в храм Свети Николай на литургия в 9 часа, всяка неделя децата идват. В началото идваха с родителите, вече идват сами. И след приключване на литургията сядаме заедно, говорим, те задават въпроси, обсъждаме следващи занятия, следващи мероприятия, ходим на екскурзии, на лагери, три пъти в годината. Родителите ни подкрепят. Самата ни работа и самите ни дейности с децата наложиха необходимостта да обособим кабинет по вероучение, излизайки от църквата, да имаме самостоятелно помещение, което сме отделени само учителя в неделното училище и децата. Събрахме почти половината от сумата, събрахме дарения, материали. Също така озоваха се двама от родителите на децата, които са в неделното училище, даряват своя труд да правят вътре помещението. Ще бъде топло, ще бъде уютно, ще бъде красиво. Аз съм в църква от 20 години и когато се разколебая, винаги има доказателства за това, че слава Богу, живея в църквата, приятелите ми са от църквата и това, което правим заедно, са пак хора от църквата. И родителите на децата започнаха да се включват също много активно. Тяхното доверие ни дава кураж да продължим. А когато децата пораснат, някои родители продължават доброволческата си дейност, всеки според уменията и възможностите си. По принцип аз дейно участвам в живота на църквата. Децата, които идват на неделно училище, ги познавам. Всички инициативи, в които се включват, са особено така, особено радващи за хората, които ходят на църква и виждат как деца също се включват в литургията, в това да прочитат блаженствата, има песнопения, които знаят. И така за нас това е голяма радост. Децата в църквата, в това общество, приобщават родителите си. Малко по малко. Не идват от начало, идват по-към края. Но все пак имаме и такива семейства, които благодарение на това, че децата им е станало интересно, са влезли и те в храма. В националните рождественски конкурси на Сдружение Теосис за рисунка или художествен текст, наречени «Слава във висините Богу, на земята мир между човеците благоволение», участват не само деца, които изучават религия или които посещават неделно училище. Защото често душата сама и по неведоми пътища намира пътя към вярата и приютява Бог в себе си. Като Деница, която е само на 15. Повечето сме щастливи покрай коледните светлини, повечето здрави, живи, все прегърнати стоим. Или поне така изглежда пътни вечер в съзнанието ми детско. Това е моята надежда, това е нашето наследство. Но с усмивка лъжа всички, крия погледа печален, доколкото мога, от света коварен. Само дето ми омръзна да сънувам как баща дъщеря се убива или да слушам как нечий майчин син загива. И сега изглежда, просто плача, съществувам. Стъпвам в снега и вечно умувам. Около коледните светлини и витрините отрупани, мечтая, търся малки чудеса, Бог знае къде закътани. Търся любов в отсрещната страна, търся мир и покой в моята, в твоята, във всяка душа. И мислех, че това си ти,
моята доброта. Само Теб обичах, само в Тебе вярвах. И надеждата бе сладка. Но Ти се оказа порок обречен на лъжата. И боли, и скърбя, и заблудата не мога да понасям. И изневерата, смъртта, глада, войната. Та за какво е свободата? За да ги има чудесата. За да вярваме в Бог, в рождението и в звездата. Да се молим и да помним, че спасението дойде и че коледните светлини ще ги има вечно на небето и земята и в на безгреховните сърцата. Продължавай да живееш скромно, грешно и да постъпваш нечовешки. Продължавай да не вярваш, да повтаряш все еднакви грешки, защото въпреки усмивката фалшива и възмущението ми живо, аз, вярвайки, плача, съществувам. И в снега дебел, прекрасен благ, стъпвам силно пак. Следвам коледните светлини и оставям аз следа, пореща не към теб, а към мира. Точно в този ден, в който разбрах, че трябва да напиша нещо подобно, имах нужда да излея точно това, което ми се беше случило и което искам да кажа на хората. Така че не е само конкурса. Аз винаги пиша и това е един от начините, по който продължавам да живея и ще продължавам. Като са малки, децата е по-лесно. Колко стават по-големи, малко по-трудно става да бъдат приобщени. И хубаво, че тя е приобщена към вярата като малка в семейството. Би трябвало желанието да води. И то всъщност желанието на родителя, въпреки че тая е най-старвана нишка, според мене, защото ти децата са такива, каквито сме ние. Аз си спомня много добре, че в писанието детската градина беше до църквата, нямаше ограда, вратата на църквата отворена винаги. Любопитството ме е завело. Може би Бог ме е насочил на там. Спомням си стария поп, както всичко му казваха там, възрастен много. И като деца ходихме от любопитство в храма. И сега как? Аз го продължавам да ходя там и да се грижа за него. Бащата на Деница е художник. Завършила е богословие с права на учител по религия, но не е изоставил храма в родното си село. Все още помага, когато може, на енорийския свещеник там, за да са отворени дверите на Божия дом. Родителите ми със сигурност са фактор. Те са ми научили, че има Бог, обяснили са ми, че има някой над нас, че е добре да се вярва. Но със сигурност аз лично, като човек, съм преживяла неща, които са ми показали, че единственият начин да съм спокойна и да продължа да живея щастливо, именно чрез вярата. И точно това се замислих и за този конкурс. Спомням се много добре, че първата истинска книжка, която прочетох, беше ей толкова голяма и беше една малка червена детска библия. Имам един много ясен спомен, как сме на една екскурзия. Влязох в една огромна църква и просто седя и гледаме и така нагоре. Просто усещането е вау! Има едни огромни прозорци, едни огромни стенописи и ти е толкова интересно просто да седиш и да наблюдаваш. И със времето аз пораснах, църквата се смали. Наскоро си говорих с една близка за мен приятелка и тя ме попита, че вярваща ли си. И аз се замислих, ами не ми ли личи, смисъл? И аз отговорих да и не ме беше срам, даже се възгордях и започнахме нали да се говорим за едни общи ценности. Бях толкова щастлива, че разполагам с човек, с когото мога да ги обсъдя. Ще продължавам да го мисля. Чувствам се добре, знаейки, че един човек може да продължи да бъде човек и е най-истинската форма на човек, именно когато вярва. Напълно достатъчно е да знаеш сам за себе си, да си го открил, да ти се е показало, че се чувстваш по-добре вярвайки. Бо всеки път, когато пристъпя в храма, усещам нещо силно и гордея се със себе си, задето продължавам да го усещам дори извън храма, задето се моля, задето съм вярваща, задето не ме е срам от това. Факта,
че има място, на което си защитен, спокоен и се чувстваш добре, че можеш да се помолиш. Това е една изключително голяма сила, която смятам, че всеки заслужава. И именно тъжното е, че не всеки я употребява. Тази огромна сила, която може да ни сплучи като... не само като общество, а като цяло. Да сплучи първо вътрешно самите нас, а после и с околните. Иисус тръгна от Галилея и дойде в пределите на Юдея отвъд Йордан. И големи множества вървяха подире му. Тогава доведоха при него дечица, за да положи ръце на тях и да се помоли. А учениците ги смъмраха. Но Исус рече: «Оставете дечицата и не ги възпирайте да дойдат при мене, защото на такива е небесното царство». И той положи ръце върху тях и си тръгна оттам. И светото Евангелие на Матея.